Здравейте, приятели! Аз съм Елена Лазарова и добре дошли на моя канал Здравата кожа. Както по името си личи, за тези, които не ме познават, ще говорим за здравословни начини, как да влияем на нашата кожа, да подобрим нейното състояние, най-вече здравословно. Аз като специалист козметик искам ако мога да предам някаква информация, която аз знам в повече на други козметици, сигурно съм, че има момичета, които са завършили и все още са объркани и въобще не знаят за какво става на въпрос. Си казват, боже, как беше това, аз как ще го правя този пилинг, ами ако нещо стане на клиентката, ама аз не съм сигурна, може трябва да запиша още един курс. Да, знам, че информацията, която се предава срещу заплащане, да получим някакви дипломи, първа, втора, там 10-та степен, нали, в кавички, не е напълна. Много от преподавателите искат просто така да я нахвърлят и човека си тръгва абсолютно неподготвен, неуверен в себе си, с недостатъчна практика и не знае какво да прави. Почва да търси някаква допълнителна информация в интернет и като клиент, така и като специалист, той просто се губи в информацията и всичко става фю, шаш, паника и миш-маш. И аз ще се опитам като специалист да ви помогна. Това е моята мисия всъщност. Всички обучения, през които съм минала, всички дипломи, сертификати и каквото и да е, искам да предам. Аз съм сигурна, че все някой ще намери някаква полезна информация за себе си. Пак казвам, както пациенти, клиенти, така и специалисти. Така че, колеги, приятели, момичета, жени, да започваме. Днеска темата ще бъде за гликоловата киселина, като ще направя серия от видеа за всяка една киселина, всеки един пилинг. Малко грешно се изразих, не всяка една киселина, всеки един пилинг. Нали. По-нататък, ако има интерес, ще направя вече и само за киселините, за различните видове, макар че те ще бъдат засегнати в темата за пилингите. Днеска на фокус ни е гликоловата киселина. Гликоловата киселина е алфа-хидроксикиселина. Алфа-хидроксикиселините, те са водоразтворими. Те се добиват от плодове, от зеленчуци, от млечните продукти. Гликолова киселина също от захарна тръстика се извлича. Те имат малка молекула и малък обем. Поради това, те много лесно, особено гликоловата киселина, много лесно прониква през роговия слой и разхлава връзките между роговите клетки. По този начин те по-лесно се ексфолират, излющват се, падат, заминават си на кино, на където искат, там отиват, но не остават на нашата кожа. Така да го кажем. Другото, какво можем да кажем за гликоловата киселина? Ами, това е и гликоловия пилинг. Всъщност това е един пилинг, един продукт, който е известен и се използва повече от 40 години, което е много добре, защото той е познат как действа сега, каква ще стане кожата след месец, след 2, след 3 месеца употреба, дали ще има някакви странични ефекти, което е много важно, защото в днешно време има толкова много коктейли, филари и всякакви нещо рути се измисля. Аз не казвам, аз не съм против съвременната медицина. Но аз съм за здравословната медицина, за нещо, което е доказано във времето, че е полезно, за нещо, което не вреди. Сега някакси дори в училищата се преподава някаква информация така набързо и никой не казва, че комбинацията от две киселини или комбинацията третиноин, ретиноиди, нали, и киселини могат да се получат някакви други ефекти. Много хора ползват козметика, която да депигментира, нали, да избели петната, а всъщност след това те се оказа с още повече пигментации. Как става това, никой не може да си обясни. Аз ще се опитам да ви го обясна, да разберете в какво е всъщност разликата и професионализма. Така, продължаваме нататък. Разбрахме за гликоловата киселина, че също е един много добър продукт. Също така тя стимулира фибробластите или това е естественото производство на колаген, еластин в кожата и хиалуронова киселина, което пък на свой ред прави кожата гладка, финна, мека, такава прекрасна и шайни, такава блестяща, нали. Гликоловия пилинг, значи ако имате хиперпигментации, нали, постакне, акне, себорейна кератоза, всъщност гликоловата киселина е един абсолютно задължителен продукт, когато имате един от тези симптоми. Но разбира се в малка концентрация. Сам по себе си гликоловия пилинг не се бори срещу акнето. Има много по-добри пилинги, нали, които се борят, но за това ще говорим в друга тема.
Сега говорим за гликоловата киселина. Също така тя е много подходяща, не знам дали знаете, в борбата с фоликулита. Фоликулита, особено при мъжете, но има и жени, които получават фоликулит. Това е възпаление в космения фоликул, нали, инфекция се получава там вътре. И не само гликоловата киселина, и по принцип киселините са едно много добро решение в борбата с фоликулита. Също така при псориазис. И псориазис, да, и всякакви други болесни състояния на кожата, при които се наблюдава лющене, излющване, обелване на кожата, гликоловата киселина е абсолютно много подходяща. Така, я да видим сега, малко да обърнем насам и не знам дали се вижда, но ми се иска някакви неща да подчертаем. Също така, да, ефектът от гликоловата киселина много зависи от концентрацията на самата киселина. Какво ще рече това? Професионалните пилинги, концентрацията на гликолова киселина от 40 до 70%, като разбира се 70%, чак и на мен вече един такъв удивителен знак ми се появява. И pH-то, разбира се, като при професионалните продукти от 0,08 до 2,85, нещо такова беше. Като искам само да ви кажа, че ако се използва продукт с ниско pH под 2, има вероятност да се появи некроза. Какво е некроза? Това е локална смърт на група клетки и въобще не е препоръчително. Също така и пилинг с концентрация 70% аз бих препоръчала. Аз в моята практика съм използвала може би 2-3 пъти и то локално, и бих препоръчала да се използва локално. Нали, точечно, там ако някъде нещо трябва малко, нали, да се пооправи. Също така, гликоловия пилинг заглажда фините линии и бръчки. Това също е много важно. Не знам дали го споменах. Помага срещу това. За всяка кожа е подходящ. Разбира се, при чувствителната зависи от чувствителността, защото след употребата на гликолов пилинг се появява едно зачервяване, но това ще го кажем след малко. Така. Казахме за некрозата. Това е много важно. Моля ви се, не използвайте пилинги с pH под 2. Просто абсолютно не дейте. Между другото, в изследванията в много дълъг период назад във времето е доказано, че пилинги с концентрация с pH на 2%, специално при гликоловата киселина, няма странични ефекти. Така да не си... За малко, между другото, ще да се отнеса вече към други киселини, други пилинги. Правете ви забележка, не се отнася и остани на гликоловата киселина. Така, продължаваме нататък. Казахме, че изравнява, повишава, светлоотразителните способности на кожата. Това, че става тя шайни, блестяща, мисля, че вече го споменах. Намалява фини линии, бръчки, бори се с фоликулита, казахме, псориазис и ксеродерма. За ксеродермата мисля, че пропуснах. Така, при хиперпигментация, акне, себорейна кератоза. Какви са противопоказанията? Противопоказанията, разбира се, са както и при всички останали пилинги с киселини, химични пилинги, бременност, разбира се, раздразена кожа, рани, отворени такива рани, нали, абсолютно забранено, раздразена кожа, много чувствителна кожа, там абсурд е въобще да се използва какъвто и да е пилинг. Продължаваме нататък. Задължителна ли е предпилинговата подготовка? За да има гликоловия пилинг по-добър ефект, разбира се, че е нужна предпилингова подготовка. Как се осъществява тя? Хубаво е примерно 3 седмици. Да не кажа 10 дни, нито 2 седмици, за мен това е малко. 3 седмици преди клиента да се подложи, или вие просто сам да си го направите. И хубаво да започнете да използвате продукти с гликолова киселина, примерно в по-малък процент, 4%, нещо такова, за домашна употреба, за да може кожата да се запознае с този продукт. Ако има раздразнение, да се прекъсне, то задължително може да се появи раздразнение. Това абсолютно не е фатално. Но има хора, примерно, които може да са алергични към гликолова киселина и хубаво да се знае преди да се сложи един пилинг и бум, да гръмне всичко и да фърчат линейки и така нататък. То да дойдат линейки добре, ама те и не идват при нас. Не е и смешно. Така.
Казахме, да, 3 седмици е хубаво да се направи, за да има по-голям ефект от пилинга, но не е фатално. Може да се направи и за първи път на кожа, която не е запозната с киселини, но разбира се, ще се използва по-малък процент киселина и времето на действие на самия пилинг ще бъде по-кратко. Така, как се прави самия пилинг? Много важно е отначало, естествено специалистът трябва да се запознае с клиента си. Не може някой да каже, здравейте, аз искам да си правя пилинг. Хубаво искаш, ама трябва да видя какво е състоянието на кожата ти. Някак си напоследък всеки отива при козметик, при лекар, ще кажеш, че отива не знам къде на пазара, дайте ми 3 кила круши и вие сте длъжни да му дадете, иначе го губите като клиент. Хора, моля ви се, това са живи хора, пациенти. Не правете всичко, което те искат. Вие не сте на пазара, не сте продавачи нито на картофи, нито на нищо. Помогнете на тези хора, обяснете им. Ако трябва ги отпратете, но не им причиняйте нещо, което не е подходящо за тях, просто за да изкарате някакви пари. И така, продължаваме нататък. Как се прави? Как се прави? Кожата се обезмазнява се с спирт. Сега е момента да кажа, моля ви се, не изпадайте в паника. Спирта няма да ви разруши кожната бариера, нито ще се случи нещо, кой знае какво, възпаление, пресушаване, дехидратиране. Това се използва мимолетно, буквално за секунди и е примерно 2 пъти в месеца. Ако използвате спирт, всеки се плаши, как ще ми мажеш спирт, кожата ми ще изсъхне, ще ми излязат пъпки тук, инфекции. Не, няма да стане така. Това се прави точно само преди пилинга и то с цел, за да не може мазния секрет, себума, за да не неутрализира, той може да неутрализира киселината в самата мазнина. Затова е хубаво да се обезмазни кожата. След това за около 20 на секунди се маже, нали, с един слой се слага самия пилинг. Да, направих една малка кратка пауза, защото нещо телефона ми казва, нямам батерия. Понеже днес направи вече доста видеа, както и де. Обезмазняваме кожата, слагаме продукта и така. Ако кожата, пак повтарям, не е запозната с киселините, не е запозната с гликолът киселина и с такъв вид третиране, 3 минути, максимум 5 са достатъчни. При всяко следващо посещение вече може да се увеличат на 5-10, но като за първи път не е препоръчително. Ако кожата има предпилингова подготовка, тогава вуаля, заповядайте, нека си направим един по-дълъг престой, нали? Като какво още исках да кажа, след това се прави неутрализация. Защо се прави неутрализацията? За да спре действието на киселината. Има пилинги, които сами се неутрализират. В случая гликоловата киселина има неутрализатор, но тук вече не мога да ви дам съвети, защото всяка фирма, всеки козметик, лекар, специалист работи с специализирана козметика отделно и те си предлагат техните си марки, киселини, пилинги и техните си неутрализатори, така че другото, което искам много да подчертая на вас като козметици, специалисти и на клиентите, винаги клиенти, хора, момичета, жени, мъже, млади, стари, всякакви, питайте какъв продукт и колко процента ви слагат. Винаги питайте име, марка, фирма, всичко. Специалистите също питайте дали клиентите имат алергични реакции. Дайте им някакъв малък процент, дайте им продукт, взимайте някакви малки мострички, давайте на хората, капнете им, присипете им, да се направите тест за алергия, преди да пристъпите към каквато и да е такава интервенция. Просто задължително ще си спестите много главоболия и мъки и на самите клиенти, пациенти и по принцип отделно, че те си подписват документ, да, запознат с процедурата, която, нали, ще ми бъде извършена. Хубаво и ние като хора да имаме някаква съвест, нали, и да се презастраховаме, да са спокойни и хората, и ние, и така. Между другото, искам в този ред на мисли да кажа, понеже една моя колежка ми спомена, че имала клиентка и аз това не спирам вече да го повтарям, която е получила шок от гликолова киселина, оказва се, че е алергична, било е нещо много страшно, викали са линейка, направо ужас е бил и тя се паникьосва, след това не е смяла въобще да работи с каквито и да е било пилинги, даже въобще се била отказала за някакъв кратък период от време.
Така да кажа и на вас, има, рядко са случаите, но има хора, които имат непоносимост. И това е както ние сме хора, така и те са хора. Така, всичко ли казахме за гликоловата киселина и гликоловия пилинг? Да, още нещо искам да кажа. Това е една от най-често срещаните процедури, най-безобидната, така че тук дори и козметици, които тук що са завършили втора степен на квалификация, колкото и неуверени да са, това е най-безобидната процедура. Може да го правите, момичета, не се страхувайте, просто следвайте правилата. Само това е. И нали, бъдете съвестни. Нали, то човек отначало не може да прецени, но доколкото можете, направете го, пробвайте, безобидно е. На който не е подходящ, просто му кажете, не е подходящо за теб. Четете, дообразовайте се, следайте други специалисти. Не сме ние най-добрите. И аз все още се уча за много неща. Вече съм малко по-надълбоко в материала, нали? Но в крайна сметка продължавам да се уча. Това е. Не трябва да спираме. Бъдете добри, радвайте своите клиенти. И ако ви харесам аз или нещата, които ви разказвам, ако има нещо, което днес сме обсъдили на лекцията, примерно за фоликулита, пак казвам, има хора, които се страдат от това. Ако искате, понеже това е една дълга тема и ще ми трябва така известен период от време да подготвя информацията, за да ви предам моите знания, не да седа на стола, просто да си говоря сама, нали, кой каквото разбере, защото понякога и аз се губа в моите си мисли. Така да си формулирам нещата и да мога да направя едно видео само единствено на тази тема. Просто ми напишете в коментар. Също така, може да ми оставите едно лайкче и продължаваме нататък. Скоро ще кача следващото видео за следващия пилинг, със следващата киселина, която ще разучиме. Тази беше най-лесната, най-безобидната. Тръгваме лека по лека, не нагоре, а надолу, в дълбокото ще навлизаме. Ще разнищиме всичко, така че да може дори най-неуверения специалист да мога да му предам тази информация, да може и най-неуверения специалист без да се страхува да започне да работи с хора и пациенти. И повярвайте ми, просто започнете, не се страхувайте. И така, желая ви един прекрасен хубав ден. Чао от мен, целувки, слънчицето грее, отивам малко навън и моят работен ден най-накрая свърши. Довиждане и до нови срещи!